Преди да започне видеото, това е разширената версия на историята за 5 сутринта. Добавила съм кадри за личния ми живот, детайли и моменти, които могат да променят начина, по който гледате на времето, дисциплината и живота си. Изгледайте видеото до края, защото най-важното е накрая. И ако усещате, че това съдържание носи стойност, харесайте видеото, натиснете камбанката и коментирайте, за да получавате от тук нататък всички следващи видеа. Така YouTube ще разбере, че това съдържание е със стойност. И ще го покаже на повече хора, които имат нужда да го чуят. Звучи ли ти познато алармата в 5 сутринта, големи планове, после бутона отложи и събуждане в 8 сутринта с чувство на вина? Може би си чувала, че успешните хора стават рано, може би си чувала, че може би си пробвала веднъж да правиш това, може би 2 пъти, може би 10 пъти. Но винаги си се връщала към старите навици. Какво ако ти кажа, че първият час от деня ти може да промени целият ти живот? Какво ако историята на един човек докаже, че съдбата ти се решава още преди изгрева? Това е историята за човек, който нямаше нищо, докато 5 сутринта не се превърна в неговото тайно оръжие. Остани до края, защото това може да е онзи сигнал за пробуждане, който отдавна чакаш. Преди да започнем, няколко технически въпроса. Всеки, който остави коментар под това видео, може да спечели награда над 20 евро, като победителите ще бъдат обявени в следващия епизод. А сега да започваме. Катя работеше нощни смени в железопътна компания. Работата беше лека, но отговорна. Да спуска бариерата, когато минава влак и да пази пътя. Всяка нощ едно и също. Тя стоеше на мястото си с часове. Отговорна, съсредоточена, без да й мигне окото. Докато другите спяха, Катя беше там. Животът ти беше спрял. Не защото беше мързелива, не защото не искаше повече, а защото не знаеше как. Майка й казваше: Катя, мамо, кога се подреди живота? А тя отговаряше: скоро! Но вътрешно знаеше, че това не е вярно. И точно когато започваше да губи надежда, в живота й се появи една жена, госпожа Нинова, собственичка на няколко спа салона. Ти не си изморена, ти си изгубена. Ще ти дам система. Ставай в 5 сутринта. Първия час умение, втория за теб. Тогава госпожа Нинова извади една тетрадка и нарисува една проста схема. Катя, представи си, че животът ти е една къща. В момента тя е студена и се разпада, защото никога не работиш върху основата. Прекалено си заета да оцеляваш. Времето от 5 до 7 сутринта е времето, в което изграждаш основата си. Докато другите спят или ти първа се събуждат, ти изграждаш бъдещето си. 2 часа всяка сутрин са равни 14 часа на седмица. 60 часа на месец. 730 часа на година. Това е еквивалентът на 91 пълни работни дни. Само от ранното ставане. За една година получаваш допълнителни 3 месеца, които другите прекарват в сън. Ето как използваш тези 2 часа. Това не подлежи на обсъждане. Това е система. Първи час развивай умения. Учи нещо, което ще промени финансовото ти положение. Не гледай телевизия, не скролвай в телефона. Учи умение, език, занаят. Онлайн курсовете вече са безплатни. YouTube има всичко. Нямаш оправдания. Втори час развивай тялото и ума. 30 минути упражнения. Ходене, бягане, разтягане. Тялото ти е твоето средство. Ако се счупи, нямаш нищо. Още 30 минути чети, планирай деня си или прилагай наученото. Сега вземи един лист, един химикал и си запиши. Правило 1. Никакви преговори. Ставаш в 5 сутринта, включително и уикендите. Няма само днес ще пропусна. Правило 2. Лягай си в 21:00. Не можеш да мамиш съня и да успееш. Тялото ти има нужда от почивка, но ти контролираш кога.
Правило 3. Първата седмица ще е ад. Тялото ще те мрази. Умът ти ще търси оправдания. Но премини през това. След 21 дни ще ти стане навик. След 90 дни ще стане част от теб. Давам ти 3 месеца. 3 месеца ставане в 5 сутринта, развитие на умения в първия час и изграждане на себе си във втория. След 3 месеца се върни при мен. Покажи ми какво си изградила. Ако наистина си свършила работа, ще ти помогна да си намериш по-добра работа. Ако се откажеш, не ми звъни. Успехът идва при тези, които действат, когато е трудно. Катя усети тежестта на предизвикателството. Но за първи път от толкова години усети нещо различно. Цел. Ще го направя, каза тя. Няма да се откажа. Ще видим, отвърна госпожа Нинова с лека усмивка. Всички казват така. На следващата сутрин алармата звънна. 5:00. Тялото й протестираше. Но тя стана. Първата седмица беше ад, но всяка сутрин тя започваше. Гледаше уроци по фризьорство в YouTube. Записа онлайн курс. Започна да учи колористика. Купи глава на кукла и тренираше. Кичур по кичур, ден след ден. Това беше нейната детска мечта – да стане фризьорка. След време тя започна да се променя. Събуди се преди алармата. Беше готова. Уроците започнаха да дават резултат. Тя се яви на изпит и получи първия си сертификат. На 3-я месец Катя приложи знанията си. Когато не беше на работа, започна да прави косите на колежките си от дома. Те се харесваха много. Началничката я попита. Катя, как се научи на това? Ставам 5 сутринта и се уча сама. Слухът стигна до управителката, после до собственичката. На 87-я ден Катя беше извикана в кабинета. Катя, ти знаеш, че тук сме с жени само. За да работим добре, трябва да се чувстваме добре. За да се чувстваме добре, трябва да изглеждаме добре. Ще разширяваме компанията и искаме фризьорка. Фризьорка, която да се грижи за нашите жени. Защото когато изглеждат добре, работят по-добре. Работата е твоя, ако я искаш. Дневна смяна с двойна заплата. Катя замълча. Преди 3 месеца тя беше на бариерата, а сега й предлагаха нов живот. Кога започвам? Понеделник. Година по-късно, заради Катя, компанията се промени. Жените изглеждаха по-добре, чувстваха се по-уверени и работиха по-ефективно. А Катя беше причината. Подобри живота си. И всяка сутрин в 5 тя продължаваше да става. Колежките й питаха. Катя, защо ставаш толкова рано? Вече имаш успех? Тя се усмихваше и казваше: успехът не е крайна цел. Това е ежедневна практика. И моята започва в 5 сутринта. Приятелко, историята на Катя е доказателство за нещо силно. Животът ти може да се промени. Не е някой ден. Сега. Никога обстоятелствата не се подобряват сами. Започни от утре в 5 сутринта. Ето какво повечето хора не разбират. Разликата къде си сега и къде искаш да бъдеш. Не е талант, не е късмет, дори не е трудолюбието. Това е как използваш времето, когато всички останали спят. Между 5 и 7 сутринта светът е тих. Няма разсейване, няма известия, няма срещи. Съзнанието ти е свежо. Това е времето, когато наистина работиш, за да промениш посоката си. Успешните хора го знаят. Не защото са свръхчовеци, а защото разбират. Да спечелиш сутринта означава да спечелиш деня. И така, ето твоето предизвикателство. Същото, което промени Катя. Стъпка 1. Настрой алармата в 5. Стъпка 2. Избери умение. Дай му 90 дни.
Стъпка 3. Лягай в 9. Изключи разсейването. Сънят не е враг. Изгубените вечери са. Липсата на планиране също е враг. Когато планираш, този механизъм свързва планирането с дълголетието. Фактически смъртта настъпва не от старост, а от това, че мозъкът смята, че той е изпълнил всичките си задачи. Планирането за 10 години напред, това е вашия договор за удължаването на времето, за аренда на вашето тяло. Докато имате неизпълнени планове, организмът няма причина да се предава. Има план за действие, има цел и трябва да се движи към нея. И затова трябва да се подготвяме физически за реализацията на тези цели. Затова, за да не получиш онкозаболяване, трябва да планираш живота си 20 години напред. Разписвай го на листове хартия. Но сега съсредоточи се върху плана ти за тези 90 дни. Направи малката крачка за тези 90 дни. Ако направиш това тези 90 дни, животът ти няма да е същия. Може да не станеш милионер, но ще станеш друг човек. По-силен, по-дисциплиниран, по-способен. И този човек може да постигне всичко. Катя нямаше нищо, нито връзки, нито диплома, нито пари. Само избор да става рано и да изгражда. Ти имаш повече от нея. Гледаш това видео, имаш интернет, знания, възможности. Единственият въпрос, ще се възползваш ли? Или ще натиснеш отложи за утре и след 5 години ще питаш, защо нищо не се е променило? Ако си готова, натисни харесваме. Това е твоят ангажимент. Напиши в коментар какво ще изграждаш утре. Нека се подкрепяме. Сподели това видео с човек, който иска промяна, но не действа. Може би това ще е неговия старт. Абонирай се. Ще ти показвам истории и стратегии, които работят. Помни думите на Катя. Успехът не е крайна цел. Това е ежедневна практика. И започва утре в 5. Ще станеш ли? Твоето бъдеще те чака от другата страна на алармата. Не го карай да чака. Помни, животът ти може да се промени за 1 година. Но първо трябва да промениш едно утро. Ще се видим утре в 5.